Здравейте, приятели! Ще ви покажа за продажба един страхотен, напълно обзаведен двустаен апартамент, който се намира в жилищна сграда Сейнт Джон Парк в град Банско. Апартамент се намира на третия етаж, с страхотна гледка, има камина, индивидуални партиди за ток и вода, това е много важно и почвам да ви го показвам. Ето, от тук се влиза в хола през антрето, но след малко ще ви го покажа и него, като тръгнем за спалнята, като имаме маса за шестима, доста голям диван и разбира се имаме камина. Всички знаете, в Сейнт Джона има страхотни камини, които и даже работят. Мебелите са чисто нови. Сега ще ви покажа и кухнята. Тук имаме голям хладилник изнесен. Също така виждате имаме и микровълнови, и фурни, котлони с абсорбер. Имаме абсолютно всичко. Ето така да покажа. В момента хората са тук. Не е малко разхвърлено, но няма проблем. Като в банята ще покажа след малко. Там пък имаме перална с сушилня. Ето така да покажа хола. Апартаментите са с западно изложение, югозападно. И след обяд тук е много слънчево. Ето, даже се вижда. В момента е 4,5. Колко е слънцето? Даже след малко ще дойде слънцето в самият апартамент. И в двете стаи имаме климатици. В момента тук се правят външни басейни. Вижте каква страхотна гледка имаме към целия Пирин и част от град Банско. Ето вижте, дори Тодорка се вижда от тук. Вижте за каква гледка говорим. Ето даже ще увелича. Вижда се дори връх вихрен. Ето това, този трапец, който виждате. Това отгоре е връх вихрен, а това съседство е Свети Иван Рилски комплекса. Ето показвам бавничко. Вече слънцето клони на запад и виждате колко голям балкон имаме, огромен на този имот. Страхотна гледка, два климатика и от двете стаи, между впрочем, се излиза на балкона. Този голям балкон. Показваме хола от тая страна. Още веднъж да го разгледаме. Тук има място за телевизор. Като кухнята е отделена в нишата за кухня. Апартаментът е напълно готов за живеене или за отдаване, т.е. не е нужен абсолютно никакъв ремонт. Ето това е антрето, за което ви говорих. Тук имаме закачалка. Ще покажем също по-добре от другата страна. Имаме голям гардероб, между другото тук. Само да затворя за момент да го покажа. Гардероб с надстройка. Доста багаж събира. Ето и банята. Сега да покажа и нея. Като тук имаме пералнята монтирана в самата баня. Може би така не е най-доброто показване, ама показваме банята, мивка, душ кабина, вана с душ. Надявам се. Като така показваме, имаме и перална с сушилна тук. Спалнята е доста просторна, като в нея също има климатик. Вижте колко е голяма. Тя също е с западно изложение. Тук имаме голямо двойно легло, климатик и изход на големия балкон, т.е. късния следобед. Особено през зимата тук ще грее слънце и ще бъде много приятно. Ще показвам така от тая перспектива. Дори лежейки, ето вижте каква гледка се открива към планината, дори ако легнете на леглото. Ето показвам, това се вижда от самото легло. Нека да покажем от тая перспектива леглото. Имаме голям гардероб с ползващи се врати. Още един. Така че имаме достатъчно място за багаж. Като тук имаме място за още един телевизор при желание. Ето отново излизам. Показвам коридора с големия надстроен гардероб. Това е антрето. Като тук е банята и имаме две врати, т.е. антрето напълно се изолира при нужда. За повече информация ще оставя моите данни на линка под това видео. Ето показвам и дивана още веднъж. Той е доста голям между другото. Ако се сложи по-малък, ще се отвори доста повече място, но така е в момента и апартаментът се продава така както е.
стената фурна и да покажа, може би, хола от тая перспектива да се види още веднъж.